Променяме темата и сега се случваме към Русе, защото ден след като пациентка с мозъчен кръвоизлив бе транспонтирана с военния самолет Спартан от Русе до София, в града вече има изградена временна площадка за медицински хеликоптери. Къде се намира съоръжението и кога се очаква да заработи то? Ще разберем сега от Пламенка Тонева. Добро утро! Добро утро и от нас. Точно така ние се намираме на Кейовата стена тук на река Дунав, където всъщност е изградено това съоръжение. В непосредствена близост тук от лявата ни страна се намира и университетската болница Канев. Сега до нас е Димитър Недев, който е изпълняваща длъжността кмет на община Русе. Добро утро. Добро утро на вас и на зрителите на БНТ. В началото колегите започнаха с анонс, че точно преди няколко дни всъщност беше направена такава операция по транспортиране на пациент от Русе до София. Това се случи от летище Щръклево. Какво наложи изграждането на това съоръжение ден по-късно? Тази случка, която беше преди няколко дена, сама по себе си показа необходимостта от изграждане на такъв тип съоръжение, за да може да се използва въздуха и превозните средства, било самолети или хеликоптери, за превозване на пациенти или спешни случаи до различни точки в страната. Работи ли вече то? Какво се очаква още да бъде изградено или е завършено? Имаше посещение, направих се съответно забележки към местото. Както виждате, вече има изградена площадка, маркиране, както се изисква, има поставено видеонаблюдение, осветление, почистени района, осигурен достъп до площадката, така че да може по всяко време на денонощието линейки и хеликоптери да имат достъп до това място. Предвид, че се намира в близост до болница Канев, предполагам, че от това съоръжение ще могат да се възползват и от други болници, от другата болница в Русе, от другите областни градове, които са тук наблизо. Разбира се, на територията на град Русе има две университетски болници, има туб диспансер, онкологичен диспансер, така че тя е за хората и не само за болници, може да се използва, може би при други неотложни случаи. Казахме няколко пъти временна площадка. Защо? Планирано ли е изграждането на други такива? Кога? Къде? Да, това ще бъде временна площадка, която ще действа докато двете университетски болници изградят свои площадки, с които служат пациентите. Благодаря ви, господин Недев. До нас е и доктор Цветан Данев, директор на медицински дейности към университетската болница Канев. Кажете ни, има ли заложен такъв план за изграждането на такава площадка тук в болница? Добро утро. Да, има, разбира се, такъв план, който е в действие на етап съгласуване с министерствата. Тъй като в нашия регион има две мощни университетски болници, както каза господин Недев. Това знаем, че е район с голям травматизъм, с много пътно-транспортни произшествия, граничен район, обслужва се, разбира се, не само населението на цялата република и чужди граждани, които имат нужда. Така че ще се възползват от този проект абсолютно всички пациенти, които имат нужда. Доктор Данев, каква е процедурата към момента, когато един пациент има нужда от спешно транспортиране? Какво се случва? Какво трябва да знаят хората в такъв момент? Процедурата на този етап не е уточнена точно как ще бъдат и как се викат хеликоптерите, но е в рамките на спешната помощ. Всичкото както се процедира. Пациентите имат своя достъп до съответните лечебни заведения и ако няма възможно да се справят, ще бъдат извикани екипи на хеликоптера, които да транспортират съответно пациентите до други места. По отношение на това, което се изгражда в нашата болница, поне в Канев, ние сме на етап проектиране. В двора на болницата ще бъде тази площадка. Много амбициозен проект, много хубав, който така или иначе във времето ще заработи, но тая временна площадка е необходима, тъй като много бързо се изгради. Вече преди да дойдат хеликоптерите имаме като възможност. И района, който обслужваме, е достатъчно голям, за да се възползват пациентите.
Говорим за спешни ситуации, въпреки това няма как да не ви попитам колко често така се налага, какво е вашето наблюдение през годината да се така провеждат такива операции по транспортирането на пациенти с въздушен транспорт. Бързам да кажа, че един да е, пак се струва, човешкият живот е незаменим, но поне 7-8 и повече пациенти средно годишно се налага да се транспортират до съответни специализирани заведения. Един такъв въздушен превоз би улеснил пациента, би съкратил времето, за което може да се действа и да му се помогне. Така че надеждата е по-скоро да се изгради и да заработи. Благодаря ви. Надеждата е наистина да заработи. Въпреки това, както каза и доктор Данев, здравето и живота на хората е най-важен. Едно полезно съоръжение е изградено за нашия град, но така пак с една надежда завършваме да не бъде използвано то така, да не се налага да бъде използвано за спешни ситуации. Да не е често, да. Надяваме се. Само когато има нужда и да има по-малко такава нужда.